32-годишен бургазлия открадна такси във Варна, но го заловиха в Шумен. Бил е другиран и с отнета преди година шофьорска книжка. Мъжът е задържан край Шумен тази сутрин към 7 часа. Преди това обаче минал край два полицейски поста, без да се подчини и да спре. Края на екшена слага трети полицейски екип, който успял да го спре. Късния след обяд другираният нарушител беше изведен от ареста, за да бъде отведен с полицейска охрана във Варна. Ти си пиян и нямаш книжка.